Ето защо няма да купиш мултифункционална мивка. Ето 4 причини. Първо, защото харесваш старата си мивка и ти е напълно достатъчна. Второ, защото мислиш, че няма да я използваш. Трето, защото имаш всичко необходимо за една кухненска мивка. Подвижен леген. Кошница за отцеждане. Дъска за рязане от масивно дърво. Контролер за източване на водата от сифона. Изтеглящ със смесител с водопад и иновативен дигитален дисплей, захранван от водноелектрически генератор. Дисплея показва температурата на водата в реално време, позволявайки прецизност за твоят комфорт. И удобно показва времето на работа. Четвърто, защото нямаш представа какво включва комплекта и не знаеш цената. Всичко това е необходимо за твоят комфорт в кухнята с една мултифункционална мивка, а именно мивка, смесител, автоматична еничка за чаши, дозатор за течен сапун, дъска за рязане, подвижен леген, кошница за отцеждане, контролер на сифона. Всеки от нашите модели има различна окомплектовка,